Това е Джон Вардър. Можеш ли да пилотираш това? Разбира се. Той има талант да се забърква в неприятности. Не искам да бъда изяден. Тази есен ви каним на едно интергалактическо приключение. Искам да обикалям от планета на планета, да стъпя където друг човешки крак никога не е стъпвал. Изживейте тази невероятна история за цялото семейство. С гласовете на Орлин Павлов, Не искам повече да се разбивам, всичко ме боли. Силвия Петкова, И отново жената ви спасява. Китодар Тодоров Дали имаш последно желание? и 100 кила. О, не се притеснявай. Ще имаш достатъчно време да съжаляваш. Атака! Джон Вардър срещу галактиката. Каква лисица си ти? В кината от 17 октомври.